Добре дошли в ЕОН, нова ера в телевизията. Ще ви покажем как да гледате хилядите заглавия, налични в ЕОН видеотека, дори офлайн. Влезте в приложението ЕОН. Изберете предпочитания език и оператор Viva.com. За вход в мобилното приложение на ЕОН, въведете имейл, адреса и паролата, които ползвате за MyViva.com. Можете да гледате разнообразно телевизионно съдържание, като изберете профила, от който искате да гледате и ще се зареди началната страница на ЕОН. Може да гледате съдържание от видеопорталите, включени в абонамента на вашия ЕОН пакет, като изберете иконата «Видеотека», разположена в центъра на лентата с иконите. Изберете какво искате да гледате сред богатото жанрово разнообразие от съдържание. Кликнете на постера на избраното съдържание и след това върху бутона «Изтегли». Съдържанието ще започне да се сваля и след индикация, че е приключило, ще е налично в раздел «Запазени». Вече може да се насладите на любимите си филми и сериали, дори и офлайн на вашето мобилно устройство. Надяваме се, че това видео ви беше полезно. Насладете се на всички възможности, предлагани от ЕОН.